там не диалог интензив, да интересант. Подчертахме важността и българо-албанските отношения, както в контекста на едена контекстин е процеса на интеграция, процесите интегрими на башкими на европеян, така и в контекста на предизвикателствата е сфидаве пара международния правов ред, така и регионалните измерения на тези Фолем еде пър аспектин парламентар тъмърдания ВМС Българис за Шиприс. Между Вентеветона, но качещията хапора. Политическия диалог на най-високо равнище на нивел Мъталярд се изразява и в днешната среща, както и в предстояща среща след отправената покана към нейното възходителство. България безусловно подкрепя Никола Прано и заключенията на Европейската комисия, както и доклада до съвета по отношение изпълнението на индикаторите по напредъка на Албания и се надяваме в близките седмици да се проведе втората междуправителствена конференция, както и реалните преговори по фундаменталните въпроси, по основополагащите принципи, както и по преговорните глави, свързани с върховенството на закона и административната реформа. В това отношение Албания може да разчита Шиприя на подкрепата на България, защото ние изповядваме принципа за собствени заслуги, като Албания в това отношение е шампион в Западните Балкани по изпълнение на критериите, но не само по отношение Шиприя на преговорите аспект, със Съюза, кампиони и на районите си подкрепа по общата външна политика и политиката за сигурност на Европейския съюз, както и ясната и категорична принципна позиция по отношение на Таджита дитюримет е вета та политика са яшме, а йока ня позицион та паля кундур сай паркет люфтас на Украина е за пърмбуш таджита дитюрат е сайта лидера ме нисмат районале. Говорихме за възможностите Фолиум пред економическото сътрудничество, насърчаване на инвестициите, както на инвестимеве възможностите, които строителството на коридор 8 ще предостави за интензифициране на двустранния стопломен, както и приветстваме включването на коридор 8 като част от трансевропейската транспортна мрежа, се коридор номер 5, за да може неговата реализация да бъде в сроковете по регламента на ТЕНТ. Споделих с нейно превъзходителство, че в рамките на около година ще бъде установена редовна въздушна линия, за която българските власти усилено работят, и то базирано на траен и устойчив бизнес модел. Това ще даде съвсем друг потенциал за развитието на туризма, както и други досега не използвани възможности за бизнес обмен и за инвестиции, съответната закрила. Получихме необходимите уверения, за което сме благодарни, за прозрачността на преброяването, както и за гарантиране правата на българското национално малцинство в Албания. Ние оценяваме усилията и тази наша оценка е базата за нашата подкрепа за европейското развитие на Албания. Пъркът е на база такъсай, е за пъркрахим
едем афорт ругатими на европеяна. След 10 Теши години пас дият виташ, мунгес виташ на парламентарно ниво, днес на нивел парламентар, групата за приятелство групи на МИСИ с Българи и Шипри. Сме радостни за възможността да си политическия диалог и неговите парламентарни измерения има диалогом на политик. Духа на доверие и ползотворно сътрудничество на ниво парламенти, а чрез парламентите за интенсификация на всички държавни институции и доверието, което трябва да създаваме между нашите народи. Благодаря за гостоприемството, благодаря за ползотворните разговори. Благодаря за ползотворните разговори. Благодаря за ползотворните разговори.